Терапевтът ти казал да си изразиш чувствата. Честито! Току-що си платил 50 евро, за да те научат как да течеш като спукана тръба. Слушай добре. Чувствата не са качество. Те са софтуерна грешка. Системен срив. Когато лъвът види антилопа, той не сяда да анализира вътрешното си дете. Ох, днес ми е тревожно. Знаеш ли какво е тревожността? Това е умът ти, който ти казва, че нямаш достатъчно коне под капака. Тревожността не се лекува с говорене. Лекува се с доминация. Да си показваш чувствата е като да си държиш сейфа отворен на улицата и да се чудиш защо са те обрали. Единственото, което трябва да изразяваш, е своята воля. Спри да плащаш за емпатия и започни да инвестираш в ресурси. Успехът не се чувства. Той се паркира пред гаража. Пиенето от обикновени чаши води до спихване на характера. Аз пия само от тук. Чист дестилат от завистта на тези под мен. Линкът е в био.